С годините забелязваме, че кожата и косата ни вече не изглежда толкова свежи, колкото на младини. Една от причините това да се случва е, че производството на колаген в тялото спада с възрастта и съответно структурата на коса, кожа, ногти, кости и така нататък се влошава като качество. Вариант да си я подобрим е като приемаме колагенови пептиди. Този вариант, гурме пудра, дава възможност да си добавим от продукта към храна и напитки. Защо пептиди обаче? Защото може да приемаме протеин с храната, но ако той не се усвоява добре в храносмилателния тракт, нямаме желания ефект. И всъщност, когато е под формата на пептиди, те са с по-малки молекули, по-къси вериги и това позволява те да бъдат усвоени пълноценно в храносмилателната система и да достигнат там, където имаме нужда. Затова, ако искате да имате по-свежа кожа, по-здрава коса, по-здрави ногти и още по-хубаво, по-здрави стави, добавете гурме пудрата към храните и напитките си. Тази специално е без вкус и без мирис. Има и варианти, като сутрешно кафе в лате или матча форма. Вижте още на сайта.